И какво става, хора? Дойде момента да изтегля победителя от GLV, който беше преди 6 дена. Тогава ви казах, че след като направя 8000 абоната, ще изтегляме победителя. И този ден дойде, съответно ето в YouTube ще видите, вече имам 8007 абоната. Благодаря ви много, без вашата подкрепа аз нямаше да съм тук. Специално благодарности на вас. Наистина, от ден на ден все повече и повече ставаме. Също така искам да благодаря специално на сайта Evolve Terminal, защото и без тях нямаше мога да раздам аз тези две игри, което сега ще ги дам след малко. Сега ще питате защо съм с камера, нали, защо снимам с камера, защото миналия път след като дадох игрите, един приятел ми каза, че някои от хората не са ми харесали страницата, но въпреки това, нали, спечелиха игрите. И това наистина е така. Сега ще ви демонстрирам в този giveaway, докато изтеглиме. Нарочно съм отворил и камерата, да не се чуете, нали, че няма някакви таки други глупости, въпреки че аз не правя таки работи. Ето тук, сега, ще цъкнаме примерно на хареселите, дето са харесали самата снимка. Цъкаме и тук виждате, вече излизат хората, където са харесали самата снимка. Първия победител, който ще изтеглиме, е за играта The Culling. И виждате тук пише, че са харесали снимката и че са харесали страницата. Но тук виждате, примерно този, харесал снимката, обаче не е харесал страницата. Виждате, има доста такива хора. И затова случайно, ако се пане някакъв такъв, който не е харесал страницата, затова от сега искам да ви кажа, че ще изтегля нов. И камерата съм го отворил нарочно пред вас, да видите, че не е нещо шашми. Само нека да се зарадат всички, където са харесали снимката, защото малко са повече този път. 206 души са харесали. Да, всички са готови. И общо взето, ето така, не гледам сега, затварям си очите. Ето, скролвам нагоре-надолу. И на който се падне, нали, мишката, него ще избера. Скролвам нагоре-надолу, не знам изобщо къде се намира. И примерно избирам ето този. Християн Тодоров. Този е първия спечелил играта The Culling. Честито на него, защото той, виждате, харесал снимката и харесал самата страница. Нека да му отворим страницата. Е така. И тук пак да отидем в Фейсбука. Така, да отидем сега надолу да видим и другата снимка. Така, само да го намерим естествено. Ето, следващата казах, че ще е ето тази игра Lethal Tactics. И нека да натиснем хората, които са харесали самата снимка. Отново по същата процедура. Затваряме с очите. Обаче, преди това, обърках се. Трябваше да заредим всички. Така. Така. Нека да си затворим очите, защото повече няма. Отиваме малко нагоре, защото мисля, че бяхме много надолу. Добре, пак отиваме надолу, пак нагоре. И избираме примерно ето този. Диляна Драганова, защото беше ето тук. Диляна Драганова. Явно е момиче или пък някой момче, който си влиза от на майка си профила. Не знам, това вече не го знам. Виждате, че е харесал снимката и харесал самата Facebook страницата. Нека да отворим и на нейното. Той даже е споделил снимката на Вената. Няма лошо. Това са двамата души, където са спечелили игрите. След малко ще свържа с тях. И случайно, ако от тях двамата не се свържат с него по някакъв начин, ще изтеглиме нов. Надявам се да не се случи това. Отново ви благодаря за 8000 абоната. Отново благодаря на сайта Evolve Terminal, защото без тях
нямаше мога да раздавам тези две игри. Това беше от мен, надявам се да ви е харесало клипчето и чао!